Здравейте хора, как сте се взели от заглавието? Днес ще играем Liar's Bar. Дайте един лайк, абонирайте се и вживая приятно гледане. Бъйте. I don't care. Върху лица, братка. Да, кажете. Дебел си. Дебел. Хм. Кой е сега? Ти. Той е срещу мен. Свинчо свински, давайте. Да. Мислиш, че знам как се игра. Там да сменяш коя искаш да избереш. Абе, тихо, бе. Видаш се слагаш. Тихо, бе. Знам къде ми I е. don't care. Ето избрах си Жало къде. Веник, знаеш ли ме? Погледни от една страна и виж, че едното е по-голямо от Айде. другата. Как са такова, че ме му негодни? Ей, какво искаш? Да, едната да става. Мак ти е нормалец. Напълно нормални хора. Марко ли служи, лъжи? Лъжи, аз съм сигурен, лъжи. Айде, Марко ли опа. служи. Лъжиш ли? Не лъжиш. Не. Айде, GT загина. Георги Димит. This one's for you, Георги Димит. Лая. Айде, Ведно си замина. между другото. А не бе. Той не е верно гръмна. Той не го вярва, че ще стане. Аз ти съм бе, Мартия. Аз съм. Феник се глути от играта. Чудесно. Аз не го Аз чувам. говоря от играта. Нали чуваш? Аз сега вече Той ще го- ти чувам. Малко леки ще Той е посъдиш. глух, той е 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 глух. Аре, той е Не глух, го води той е от глух. играта, бе. Глух, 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 глух. Рух. Лъжи, Маза. сигурен съм, лъжи. Ей се, добре. Лъжи, Марко ли лъжи. Можеш. Лъжи. Може. Ама ти можеш да кажеш. Той лъже, сега той лъже. Не можах да Той сложа лъже. колкото му исках. Лъже, бе, той лъже. Лъжец. Лъжец Между къде? другото Мах- иска да дам 4, ама не можах да дам. I don't Да. care. 4. Аз не I don't лъжа, никога ще се изпозна. I don't Язва изпозна. I don't care. I love it. I don't care. One ace. Абе, мазен, чуват ли му Ace. през играта? Кой да чува кой от играта? Ace. Не чувам нищо. Liar. Да. Ама той е автоматично на къде? Не автоматично. Автоматично. Автоматично е. Накрая като Автоматично, останеш да. единия без карти, другия автоматично Да, казва. всички като остават без карти. Умри, Да, защо умри, не ти умри. казвам Умри, на тебе? умри. На мене, защото аз бях първият и след това ти си след мене. Ти беше след мене. последен. Аз си легнах на масата. Да, легни. Малко да се смърди на мръвка. Айде да го изпечем с играта, искате ли? Айде да го изпечем с играта. Айде. Ще да Хапнем. знае. О, мечката идва. Идва мечката. Мечката идва. Мечката Да, вече много Марко гледа Леса. Марко Леса. Да, Вече много много иска. гледа Марко Леса. Много го иска. Вие как го търси? Тя е точно за тебе. Попива ти рамената. Да. Су, Куинс. Отива към задника. Не мисля, че... А. Нямах Не, бе! нито една. Нямах нито една помежду другото. Чакай, Ти ме наеба, имах червена. Педал. И аз минах на един път ти сложи. Аз съм мъртъв. Аре, умри, умри, Имаш умри, още умри, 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 умри. умри, Имаш умри, още умри. 4. Имаш още 4 пъти. По-малко са. До петия. Добре, дяй. И еш до петия. Не мога да броиш. Аз един път издържах до 5 между. Да, и аз бях така. Не. И се баваш с мене. Умри, умри, умри. О, yes. One I ace. love it. I don't care. One ace. Защо? Айде, лайер. Познайте какво имах? Два... Имах... Оцели, когато дадах ниса карта. Shadow of Phoenix имах два ейса, един жокер и един червен ейс. Надушвам, няма нищо тук, гледайте. Няма нищо. Това вратите е толкова тъничък, че няма да къде. Да, при вас нямаше нищо, ма при мен имаше. Аз го надушвам, Той е на правилния 0, патрон. човек. Той на 0 умре още. А ти защо не казваш от другия господин Лайот? Да те питам. Аз ли? I Да. don't care. Аз казвам мога на тебе, не на него. Да.
По такъв Може начин да, е и само на завъртян. последователно. Не, ти на него казваш, Лаят. А, да, Аз на казвам мен на тебе. Да. One queen. Liar. Не е вярно! Ти си мълчи! Мъртвите не говорят, само синете. Liar. Синчо те гама, мълчи там. Кой е клощов заек? Ключов, обаче съм дарен ключов заек, не съм като тебе. Liar. Айде. Ай, режи си главата, умник! Режи си главата. Shadow of Phoenix, брат, ние сме играли Стива, 5 айде. игри. Ние сме играли 5 игри Айде, на къс умирай. си ги Умирай, пускаме. умирай. Под ножа! Под ножа! Под ножа. Гръмни си. Ще Не. дадем рок, ще дадем рок. Е така, Не са давай, рокски под рок. ножа! Под Карай. ножа! Айде, така ще бъдем. Айде, така ще бъдем. Джеф едно, нали? Разбира се. Да. Две финала така, аз съм съгласен. Какво сложи той? Кинг, не знам. Чак, та ще видя. Three kings. Да. Какво? Playing with Сива, къш, изчезвай, умирай. Как бе? Какво би лафите бе, брат? two kings. One king. One King! I don't care. Май нещо нямаш карта, а? А, има. Знаеш ли какво? Сега ще жертвам живота. Не Знаеш ли се що? жертва, не се жертва. Мета нож! Една комяташ нож, бе! Не жертвай нищо. М. Не много мене. Аха. Не съм 2 в 1, бе! Байти. Цигани. Предател! Бай, Предател! Ти си предател! Chances. Няма патрони, гледате ли? Няма патрон. Аз за това го казах направих, ви. защото нямаш патрон. Да, бе. Ние сме си ги сложили един на друг. Знаем къде е. Да, един на друг сме си го сложили. Това се прозвуча малко грешно. Да, не говорим по грешен начин. Ау, мери. Се баваш Ано. с мене. Two kings. Лай! Не, пак. Бате, той е Букук. Той е Букук. Аз ти казвам, той е Вордан Букук. Аз съм в главата ти. Айде, и двамата на 3 ще бъдете. Guess it's Няма нищо, гледате ли? Има. Кога ще умреш? Айде! Големите ти ме предпазват. Айде, ще ядем мръвка. Айде на мръвката. Имам бомби, вие нямате. Носорожците- Имаш... Кой няма? Носорога няма? имаш кембе. Носорога имаш кембе. Той и чи има. Ама аз нямам. Аз нямам уши да лаят. Не виждаш ли? Знаеш ли Не какво? виждаш ли? И двамата сме дарили. Как се мърва вишка? one ace. Някой пикае тук и не знам кой е. Ти. Two aces. Лъже. Давай! Ace. Евах ти мишката! Мишки! Големи мишки! Лъже. Идва. Лъже. Three cards. Лъже. Funny, I like it. Дайде. Лъже. Ще умра! Най-накрая да се Айде! търва. Най-добрите. Чакай. Guess it's Няма нищо. Ами не гледате да ли? потължиш ли? Да. Няма Не да нищо! потължиш ли? Да. Аз си знаех за миналия път. Да, ти всеки път си знаеш. Мрако леса ме пребай, имах червена карта и я сложих, а вие той ако беше казал, че лъже, щях да се гръмнете и двамата. Това не е честно! Косо някой не кажеш... Не, забравяй. one ace. Liar. Той Маза. народ ще го прави. Аз ще оцелея, нали знаеш? Няма. Умидаш. Let's hope this bunny's still got luck. No. Оцеля. Айде. Аз ще говоря. Аз ще говоря от играта. Ла-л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 а. Снимам. Ама мисля ли знаеш, че само аз се чувам, те не те чуват. One. Напротив. Чуваме го. Не го чувам. Чуваме го от играта. Да, иначе аз заради като това съм говоря, и че играта не се чувам. Добре, мъква. Натискаш какво? Kings. Натисна го, бе. Еми не знам, аз не чувам тебе. Аз съм мъздъв. Добре, човек, защо ми дава само по една картата на мене?
Айде! Умри! Жив съм. Умри! Жив съм. Chance of catching up with me. Умри! Айде, бе, най-добрия, бе! Да, добре, Най-добрия, бе. че... Беше най-добрия. Гаден Плащате задни. рекламата не дава. Аз не заразях до червените карти. Да. Айде! Стартна. О, Поне са само двамата. А тук забелязах, че зареждат по-бързо пистолетите. Не. Как зареждаш А, пак се... Имам предвид, че ги презареждат по-бързо имам. Не. Коен тейбъл? Защо не съм забелязал от нещо такова? Коен тейбълът? Кинг Тейбъл. Какво? Куин. Queen. Куин. One. Queen. Three queens. Да, бе, 3 Queens. That's a bold bark for such a small bite. Ще каза забравям как са такива. Аз One. забравям как са... Да, бе, One Queen. Liar! Сега ако е наистина... Имах два жокера и две кралици. Да, миналия път трите ги сложи двата жокера и Well, кралица, ain't нали? my first rodeo. Мгм. Да. Foo. Yes. Това път не се застрелят първия път. Това път не съм от първия път. Да, два пъти вече имаше от първия път. Това какво е? Ейс. Нито един път, май. Не, имаше два пъти, които се стреляли от първия път. Two aces. Айде. Оф, аз мислех, че съм с това твоя скин. Сега, не се разсейвай. Не се разсейвай, играй. Не се разсейвай, играй. Чайт съм в той, в чата, бе. One ace. Така. М, Мгм. Какво? One Да се да чудиш. ace. One Ace. Сега да е. One ace. One ace. One. Liar! Я вим дали е Ace. беги от тук. Ой, Стига да къде е е. железото? Стига да е. Не, много съм сап. Не. Well, ain't my first rodeo. Не. Добре. Huh. Ухо, ти знаеш как клепваше всеки път, като се въртеше. Така, това път да им даде карти. Кинг. Да, А. добре. Какво? Добре игра, интересно. Three kings. Моля... Какво молиш, бе? Lucky, darling. Знаеш какво? Ай. Кажи какво. Three. И аз имам три. Да, бе, имаш 3. Three cards? You Mm, got more откъде знаеш, че guts than нямам? brains, friend. М? Как нямаш, бе? Сигурен ли си? One king. Да. One king. Да, бе, One King. Liar. Е, са One King. Дето е One King. Ти колко имаш, бе? Имах три асаки и ги метнах Няма да- вместо няма- Кинга. See if Няма, luck's няма, still on няма, my няма, side. Няма да, бе, няма. Huh. Езе... Чули ме? Не. Имах три асаки и ги метнах. Да, ти ме чух, мисля, че нещо да го сказа. Охо, мечок. Той да те гледа. Кинг. Факт ли бе? Three Yes. kings. Oh my. Минават ти ушаците през картите. Като да наведеш надолу. Буквално ти пресичат картите. Two kings. Two Kings. Стига да е. Two kings. Liar. Лайер. Знаеш кой е забавното? И аз имах Ой. жокери. Хип-хоп. Но гледам го, няма нищо. Е, пак Кинг Стейбъл е, бат. Само Еми. Кингове ли? Тя играта ги обича.
Ама като се въртеш на една страна, наистина да изглежда по-голямо от другата. Перспектива. Перспектива. Аз мога да свива само краката. Даже и долу нямаш нищо, сети се. Не се вижда. Мгм. Two kings. То ти виждат Не се- краката, но че чакай, нямаш не нищо, разбирам. нямаш нищо. Аз имам хиксове по ръцете, човек. Имам златен ладнец, аз съм като оня от Big Brother. Като Да, бе, Георги, моя. къдеш? Three kings. Георги. Liar. Стига да е. А то не взе даже кредити. И двата жокера са при мене. Не, виждам те, нямаш нищо, няма нищо. И нямаш, Той имаше нещо. О, личко. Айде, най-добре. Говорим през това, ако искаш. През кое? През играта? Мгм. И аз затвори, аз ще се ставя в Дискорда, защото да не ми се показва на клипа. Поше... Или... Да. От играта, те ли? Добре. Левка е от Дискорда, аз просто не искам да аутстабвам. Да кътвам. Аз ще мютна до страна просто. Чуваш ли моята играта? А? Викам, чуваш ли моята играта? Еш. Чуваш Чуваш ли ме? мене? Не, защо не те? Да, чувам те. Не. Добре, чуваме се. Не се чувам. Но я се поръсата. Ама аз пак ли съм Защото този, стара бе? много. Бах, изтеглих се само за да имам скинчи и пак го нямам. Озата ти се тваря много яко. Опа, чай ще хвърля нещо грешно и ще поде. Цак, цак и цак. Three aces. Playing with И аз видим така ръцете. Чек, не, подмишниците са някакви странни. Добър се. Стига де! Няма добре, няма. Тя ще ядеше патрона. Не, няма, аз не Well, виждам ain't my нищо. first Нищо не rodeo. виждам. В... Нищо не виждам. Аз казах, че нищо не виждам. Huh. Аз казах, че нищо не виждам. Аз нищо не видях. Много да ти не ми се дава натиска не бе, знам. човек. Не ми се натиска бе. Ще поля. Направи си го, ако мисля, че можеш да си го направиш пушто толкова, ще не знам как. Ама аз не знам, аз нямам такъв бутон за пуштъл. То Three без да го такош. queens. your sugar. То знак винаги ми бил Зареден ли ти е пистолета? Не знам. Зареден е той. Two queens. Две ли бе? Не сега ще разберем. Two queens. Ама наистина ще разберем. ли? Ама сега ще имаш две кралици. Да бе. Ние ще разберем, знаеш? сега ще видим. Познали бе? И аз Да. знам, че имаш две кралици. Да, и аз Здрасти. познах, че имаш Chances. куршум в главата. Умри. Никога, нито веднъж от първия път, нито веднъж от Да, първия защото път. си леки бой. Лъки бой, нещо като ме виждаш, дали... Не, леки гърл. One ace. Two aces. Той твоето дали беше правилното? Two aces. Two aces. Two aces. Three aces. Три aces, ти нормален Liar. си. Да бе, ще ми го остави за накрая. Пах ти. И аз патрона. Нямам патрон. Нямам патрон, нищо Well, не ain't виждам. my first Нищо не rodeo. виждам, има. нищо не виждам. Аз казах, че нищо не виждам, ти не вярваш. Да, естествено. Иначе как се отварям това сът? Интересно ми как изглежда усът, като се отваря. Кое? На зайка. Ще видиш Виждам в на клипа. кучето, обаче на зайка не съм. Добре. Two queens. Куинсови ти? Мале, ти сигурно нямаш нито един куинс, човек. Two queens. Да. Нямам. Пък. Ти за мене. Ти Liar. пък. Топ. Я да видим. На кинговете ли бе? Да, имах три попа и един Let's асак. hope this bunny's Айде, still умри. Ако няма нищо. Айде! Имаше нещо. Имаше. При тебе Имаше. винаги има. Най-добре.
Кой би кучета? Айде! Да под кучета късветлия. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се, лайкнете и до скоро.